Искаме да видим нашите утраси и да ги озаптим. Това те са ли всичко не дойдиха да минава. Здравейте на всички. Здравейте, добър ден. Асен Даскалов, областен управител на Мозгава. Обръщам се към вас медиите, след това ще се обърнем към гражданите отделно. От сутринта инициирахме работна група точно на тази тема, която вълнува целия град. Тя имаше за последствие това, че пристигна главен секретар и мисля, че наистина постигнахме голям резултат и сега ще разберете какво точно се случва. Давам думата на главен секретар. Добър вечер на всички представители на медиите. Ще се обърнем към вас. След като приключим с медиите, Ще се обърнем към вас. ще говорим и с вас. Момент. Днеска, по разпореждане на министър Демерджиев, бяхме изпратени с директора на главна дирекция жандармерия, специални операции и борба с тероризма в град Габрово във връзка с възникналото напрежение. Беше организирана в областната управа работна среща между всички държавни институции, имащи отношение по въпроса. На срещата бяха поканени представители на ромската общност и представител на протестиращите. На срещата се обсъдиха всички факти, данни и обстоятелства, имащи отношение към случая. На срещата присъства и окръжния прокурор, като представител на институцията, която единствено по закон има право да повдига обвинение, така че нищо няма да бъде скрито от обществеността и всичко, което е предвидено в закона, ще бъде свършено. Благодаря ви. Имаме да се обърнем и към гражданите. На тях ще кажем същото, което казахме и на вас. Благодаря ви много за вниманието. Какви действия реално ще предприемете? Ще бъдат предприяти всички действия, предвидени в закона. Ще ги видите в близките дни. Благодаря ви. Сега, обещахме, че ще се обърнем към вас. И ето на тук, обръщаме се към вас. Просто трябваше на тях да обърнем това внимание, бяха по-настоящи. Така, знаете, от сутринта сме организирали работна група на тази тема и сега тя имаше за последствие това, че господин Кандев дойде от София при нас и ще задвижим нещата по начина, по който трябва, защото трябва да се спазва закона. Това е единственото нещо. Заповядайте, господин Кандев, сега ще... Начина, по който трябва, е единствено записан в закона. За извършеното престъпление има образувано досъдебно производство. Утре предстоят да бъдат повдигнати обвинения на лицата, които имат отношение към това. Няма настанени лица за болнично лечение. В момента. Как така няма настанение? Няма в момента. Как няма? В момента няма първоначално. Господине, момент, изчакайте, ако обичате. Не съм довършил. Така, по отношение на обществения ред, искам да заявя, че за това ние с директора и заместник директора на главна дирекция жандармерия, специални операции и борба с тероризма сме на место. По разпореждане на министър Демерджиев сме изпратени тук, за да се запознаем на место с обстановката. Има достатъчно сили на МВР, изпратени в Габрово. Няма да допуснем нарушаване на обществения ред. И искам... Момент, не съм довършил. Ще бъдат предприети всичките мерки, които са предписани в закона. Включително тази вечер, като се върна, или утре сутринта, като се върна в София, ще помоля господин министъра Демерджиев да разпореди проверка на инспектората по отношение на действията на нашите колеги. Цялата община. Също. Ние имаме отношение към МВР. Всеки, който е допуснал нарушение, ще си понесе отговорността.
Господин Канджев, ето заплати го. Сега, момент. Разбирате под нарушение на Това, което е записано в закона за Министерство на вътрешните и всички подзаконови нормативни актове, така както действат да действат. Искате ли да ви изреждам инструкциите и наредбите? Благодаря. Искам да питам, защо вече време след 4 са по центъра, от 100 човека 80 са от ромите, 10 са от българите и хората ги сега да разкарат по пътя. И друго. Този въпрос, момент, един по един. Той е човек с училцата там, колегата ни, вие бяхте преди 10 дена, когато... Не е възпитано да сочите хора с пръст. Не е възпитано. Кой и човека беше наобиколен от вашите, от ромите, беше наобиколен от ромите и човека не можа да се справи с тях. Така. Не може ли да бъде, да има вече време В тази връзка ще бъдат оставени достатъчно сили на Главна дирекция Жандармерия в град Габрово, колкото време е необходимо. А какво ще се случи след като тези сили няма да присъстват тук? Искам да довърша. Да, вие... Така. Още не съм завършил. Ще ви дам думата и на вас да кажете няколко думи, да си зададете въпроси. Искам да кажа също, колкото е необходимо, но също искам да заявя, че тези сили са командировани. Те харчат бюджет. Тези сили трябва да почиват, тези сили трябва да се сменят. Затова имайте търпение. Тези проблеми са трупани с години. Ние за един ден няма да ги решим. Момент. Кой ги е допуснал е въпрос на анализ. Не съм аз човека, който да го направи този анализ. Така, ето вие за това сте тук. Добре? Така. Момент. Това също предстои. Да бъде установено, да бъде проверено и да бъде докладвано на компетентните органи. Нищо, което не е направено и което е направено, няма да бъде скрито. Окръжният прокурор е до мене. За това казах, че утре ще дойде инспектората. Да попитам нещо. 2019 година Надяваме се максимално присъда. видяхте какво се случи. Тогава също бяха казали същите приказки. Ние ще вземем мерки, всичко приключва днес. Тогава беше запалено Габрово, нали? Аз няма да го кажа това нещо. От мен това няма да го чуете. Не, аз казах, че ще взема мерки. Не, аз казах, че ще взема мерки. Не съм казвал, че всичко приключва сега. Казах, че това нещо е трупано с години. Ваши колеги казаха, че ще вземат мерки. Минаха 7 години. Така? Всичко продължава. Какви бяха мерки? Добре, Какви са ето. мерките за 7 години? Проверете адресите на всички ромски фамилии, да видите оплакванията на комшиите им. Госпожо Кмет, Как са живеете само пред тях? че толкова Тя да въпроса към говорите с вас. празни приказки. Добре. Защото има нужда. Добре. И ви го казвам като човек, който живее до тях. Стига празни обещания, направете нещо наистина. Хората да си изваждат децата, да ги разхождат спокойно по улиците. Минете да видите какво се случва всеки Божи ден. Не да приказвате, че ние на политическа и етническа основа. Областния управител да ви кажа. Гледайте протеста! Срамота е, че защитавате тия, които разрушават реда! Аз защитавам само закона. Защитавате го, ама другия път! Защитавам само закона. Ако го защитавате в момента, няма да сте тука! Господин прокурор, това е бияча. Пускате събота. Повидава се с властта и с... Запознат съм с тия неща. Вземете наистина мерки, защото наистина народа вече взема да ескалира и няма вече... Общо взето не се дава възможност на областния управител да каже той какво е взето като решение и какво сме обсъждали днес. Полицаите са свидетели. Много регистрации има. Какво правите? Как ще се намесите? Има видеоклип и вие го прикривате, ако няма този видеоклип, щяхте да изкарате невинните виновни за пореден път. Уважаеми дами и господа, само да кажа, бития бил първи от всичките екипи на полицията, колко време дойде леката и му предложих да въведе пеши патрони в центъра, които да внимават точно за това, за което колкото е нужно. Колкото е необходимо. Когато вие ще прецените, ако Господин прокурор, града се успокои. Как ще изразим преценката си?
Колко ще има патрул? И Това не не се е лица работа по наистина запад на няма да има полицията или никакви. хората, които разбират от това нещо, как да се предпазят. Всеки да се изпълнява за Как може да разберем на колко са осъдени ромите? Тук публикувано на сайта на районния съд. Размера на наложените наказания. Може да разберете от хората, които в момента защитават. Защото те ще присъстват на тези съдебни заседания и ще чуят присъда. Надяваме се за максимални. Съдът в крайна сметка решава За размера. средна телесна повреда. В момента се установява характера и степента на телесната повреда на всяко едно от трите средна лица. телесна. Нека да го кажат съдебните медици, не съм компетентен. Който иска общинско жилище, трябва да докаже 10 години, че е живял в Габрово и след това да кандидатства. Хайде направете си труда да проверите тези обстоятелства. Аз не мога... Ще знаем и нашите роми, знаем и чуждите. Дойде проверката от инспектората, ще помоля да се обозначат при областния управител и да се излъчите представители измежду вас, защото ние трябва да знаем с кого разговаряме, затова не всички. Ще си излъчите представители измежду вас, да дойдат с комисията, да разговарят и всички тези неща да ги споделите и те да извършат проверка и по този. Ако бъде установено нарушение, Не, наказваме нищо. Комисия. Хора, така се работи с обществото. Днес нямаше. Да, ама не пълним репресии от 19 година. Защо днес нямаше... Госпожа Вълчева е тук. Госпожа Вълчева. Не, госпожа Вълчева. Госпожа Вълчева, която И сега в момента има ли мярка за неотклонение задържани под стража? Аз съм документ договор, съм окръжен. Има 3 пострадали лица. Питам за дете. Дете наръгано няма. Има ли рана? Момент. Изслушайте. Хора, изслушайте. Стоп! Не наръгано, Има дете. Ама това не е прободна рана, това е прободна Ама изслушайте ме. Ама аз не съм казал, че няма. Казах, че няма прободна. Хора. Слушайте ме, той ме Нека да бъдем възпитани. Вие ви изслушайте окръжния прокурор. Моля ви се. Има дете на 17 години, което е с порезна рана на сутра и е с шевове. Дребна работа. Аз не съм казал, че е древна работа. Момент. Ама искате ли да ви обясня нещо или не? Намеците си ги запазете за вас. Момент. Тук окръжният ви прокурор ви съобщава само фактите такива, каквито са установени. Момент, не ме прекъсвайте. Само фактите, които са установени и са между кориците на делото. Тази държава е правова, в нея има ред, има закони. Действията, момент, за всички. Който е допуснал, който е извършил престъпление, ще си понесе отговорността. Ето за това сме и ние тук. За това сме и ние тук. Който е извършил престъпление, ще се съберат доказателствата, ще бъдат представени на прокуратурата. Ако са събрани достатъчни и годни доказателства, ще бъдат представени в съда. Ние сме правова държава. Аз нямам намерение да ви изнасям лекции по наказателно право в момента. Изслушайте внимателно окръжния прокурор да ви съобщи фактите. Той не прави внушения. Окръжният прокурор съобщава фактите. Господин прокурор.
Извършителя известен ли е на проезда? Нека да съобщя първо това, което другите хора очакват, след това ще ви отговоря. Ние не вярваме, че нямаме усещане, че живеем в правата. Колкото е... Момент, изчакайте, да бъдем възпитани. Има, продължавам, дете, което е с порезна рана. Това е лека телесна повреда, но това подлежи на съдебно-медицинска експертиза като увреждане. Трябва съдебен медик да каже каква е степента, дали има засягане на сухожилия и така нататък, ама нека да приключа, бе, момиче. Добре, продължавайте, господин. Последващо, има друго лице, което е с оклузни рани по главата. Има лице с счупен нос. Вие ги знаете тия неща в крайна сметка. Така, тия лица бяха в болница, където бяха извършени прегледи. В момента дори текат разпити на пострадали лица и техни близки в сградата на дирекцията. Разследващия полицай работи с тях. Освидетелствани са лицата, които са извършители, за да се установи какви увреждания имат по тях. В момента се конкретизира и Защо няма мерки за закрила на тези малолетни деца, които живеят в рискова среда? Към момента работата на разследващите органи е ангажирана към доказване авторството на деянието, именно причиняването на тия телесни увреждания, които споменах. Ако има участие на някакви лица, които са малолетни, то изправо няма да ви вярвам, защото в години това е трупано. Но ето, аз докато съм главен секретар, ще правя само и единствено това. Ще работя по закон. Точка. И ще давам, и ще давам собствения си пример на тия момчета. Защото аз съм учен така, със собствен пример. Затова е ръководител, да ги води за ръка. Точка. Добре, и жените да ви кажат. Докато съм аз главен секретар, това мога да гарантирам. Описано какво е станало точно, това искам. И не това да е на по-късно. Ето затова и Украина. Фактите. Казва се, на тази дата, колко часа има правилото на 5К. Сега за това и как, няма да ви изнасям лекции. Кога, къде, как, кой, какво. Намерил документи, или ги няма, или са преработени, като се изчиства етническият елемент. А знаете ли колко на брой са тия сигнали? Не бих казал, че са малко, защото разполагам с информация за обема от престъпления, извършени на територията на областта. Това обаче, което мога да ви кажа, е, че трябва да разграничаваме сигналите, които са подадени до отделните институции. Мога да кажа, полиция общо казва, съответно има проверки, има произнасяне от страна на прокурори. Това е, което мога да кажа. Ако има... Моля ви се за ръката. Колега, вие малко сте употребил. Прав си, да. Нали бяха казали, че в Габрово циганите ние мотоклубачите няма да се направят. Ще дойдем и вие няма да... Или да ви изпратя писмен въпрос. Защото бяха казали. И да ме изпратите, аз не работя по това. Само ще ви кажа, че... Вие може да Той момиче ги докара сливенските цигани. Това време. Не, кажете го да намалите цепелите. Не разбрах. Ако утре лицата виновни... Никой не го е страх, нали? Затова сте викали. Вече няма страх, никой не го е страх. Какво ще направите? Не бе, беше 16, беше страх. Ако не ги намерим, ще ги обявим за издърване и ще Дай възможност и на другите да се изкажат. Сега съм ще се изкажа да ви кажа. Това са ваши твърдения. Мои твърдения. Колко са болшинството? Посочете ги поименно. Къде живеят с име и адрес на хората, които твърдят, че не сме правилно държава? Това сериозно ли говорите? Вие сериозно ли говорите? Момент, защото така казано, това е твърдение, хвърлено в пространството и отправено към мен. Тоест, вие смятате, че не е вярно. Не, вижте, така казано, на мене ми изглежда, аз ще го преведа на мой език.
На едно място едни хора си говорят за едни неща. Ама не е излизане на ситуация. Искате ли да направим една анкета между присъстващите дали имат усещане, че живеят в правова държава? Вие имате право на мнение. И имате право на свободно изразяване на вашето мнение. Право на мнение и на гласност. Кой ви ги изтрива публикациите? Ами хванете Как ги, кой да ги знаем, изтрива? хванете ги, Служители на администрацията. Знаете ли, че администратора е полицай на Габровската група? Да, и всичко се изтрива веднага. Какво трябва да си прикажем, че имаме право на гласност? Това си го запиши, като дойде инспектората. Хората да споделят това нещо, да се изпише и да се провери. Това е от 2019 година от медиите. Утре, моля ви, явете се с всичко, което ми казахте. Такъв е реда на хора, нали ще спазваме реда? Явете се, колегите ще ви слушат и като дойде инспектората, ще вземе мерки. Едно лице тук от една година обра сумата автомобили, разби сумата и мази и моята кола два пъти я разбива. Накрая получих документ от прокуратура, че неизвестен извършител. А всичко го знаят, само в момента е в затвора. От ромски происход, друг от ромски происход от половин година се опитва да разбива жилища на хора, докато спят в домовете. Родителите ми са едни от тях. Качваха са клипове в интернет десетки пъти. Всички го знаят кои са. До ден днешен още е на свобода. Един и същи човек. От ромски Само происход. съда може да вкарва Нищо хора не прави в съда, затвора. разбирате ли за това? Всички хора са проблема. Разберете, че всички са отчаяни. Полицайите сте страхотни. Е, там трябва да сме. Комисар, знаете ли? Среща. Отсреща, Комисар, знаете ли, че някъде преди година имаше кражба от магазин, един от местните магазини Нивен, в част на града. Идва патрул, хваща ги на място и полицая не може да прибере извършителя. Той се дърпа, бута го Се моли да влиза в... имаме го. Моля ти се, влез. Елате, влез, тука. Не. Защото Панчето и Герб бяха тук. Това са наши пропуски. Съжалението, Той са наши човека не е виновен. пропуски в обучението, пропуски в... Ако човека хване и го изви ръцете, вашия служител му изви ръцете и му даде капче му е реда да го такова, ще го съдите. Това се казва употреба на физическа сила и помощни средства, която е регламентирана в Закона за МВР. Въпросът е такъв. Казах ви, ние не сме светци. Ние, хората в униформа, сме част от това общество, от което сте и вие. Сред нас има и добри хора, има и не толкова добри хора. Така че, ние не сме представителна извадка. На мен ми се иска всичките да сме по един кълъп, но, уви, така ни е създала природата. Това е. Различни хора сме. Комисар Кандев, аз нещо да кажа, че този ваш служител, ние го подкрепяме и че той може много бързо го вкара в патрулката. Сега, че има нещо, което го спира и това е може би някакъв натиск било от политическа сила, било от община. Ние вярваме във вас, обаче Не е страх, не им разрешават. но вярваме, че вашите ръце са частично вързани Повярвайте ми. от друга сила. Моите ръце може да ги върже. Знаете ли кой само? Само закона. Само закона може да ми върже моите ръце. От всичко, което е записано в закона, аз го прилагам. Така. По същия начин, да всякъде където отида, казвам на тия момчета, облечени в синьо зад мене, само това. Смело и по закон. Вие не присъствахте на тия срещи, но аз им казвам така, смело и по закон. Защо? Аз имам 27 години служба и виждам го страха, всеки ден го виждам страха. Всеки ден виждам страха на тия патрулни полицаи. Ама той е сега, ако е някой големец. Ама той, ако е нечия синче. Ама ето за това. Ами ето, вие за това сте тук, защото вече няма страх. И ето затова сме ние строени пред вас да ви кажем, каквото е записано в закона, ще се направи. Точка. Питайте ние. Защото има закон за гражданска регистрация, те нямат адрес и ние сме длъжни по закон, както ви каза господин Кандев, ето имаме прокурор, това е
форма на дерегистрация. Вижте, това означава, че те се дерегистрират от адрес и ние сме длъжни, както ви беше казано, да ги регистрираме на служебен адрес, който държавата ни е посочила. Това не е... Закона за гражданската регистрация се казва служебен адрес. Не, аз изпълнявам закона. Изпълнявам. Не. Те не са от други градове, те са зажигателни. Елате утре сутрин. Не, без обидите. За да може става да се Елате. За разлика от Искам да дойдете утре сутрин всички. Елате, ще ви покажа всички документи, които пожелаете да видите. Аз пък искам да задам на господин въпрос. Колега, не отзад, Трябва да всички не отпред. на брат си. Да се взимаме Това беше очаквано, но нищо друго. Форма на граждански контрол. Точно. Родих си децата и вече започнаха проблемите. Децата ми бяха бити от цигани, заплашвани. От цигани? Да. От цигани. Има ли закон специално за вас и за мен различен? Ами предполагам, че има. Дайте да го прочетам. Момент. Елате утре сутрин, ще ви покажа всички хора, които в Габрово са разделили. Малко назад. Малко назад. Може да ми задавате въпроси. Сега. Аз съм родена тук, израсла съм тук, гледала съм си тук, живее детето ми тук, създаде семейство, имам и внуче. Повярвайте ми, знам за 48 години какво беше в града, в какво се превърна. И родителите ми да продължат да живеят по пътя. От тук припомня нещо. Помните ли какво беше? Аз ви слушах и ви чувам всички ваши тревоги и ви разбирам и ви подкрепям до голяма степен. Помните ли, само момент, помните ли какво беше в квартала на Колелото и къде имаше наистина гето? Опит за създаване на гето. Помните ли момент? И ние ги разселихме из целия град. О, Боже Господи! О, Боже Господи! О, Боже Господи! То сега е Колело, Менушка, Там бе! Стига бе, човек, Добре. Да видам за живота, що не качество на Петър Михов. Паветна на Деня с нова човек. терасата, ама и това Ремонта върви тази година. Ама паветна не са на хората. Ние трябва да продължим с нашата дискусия горе, за да може да... Благодаря ви на всички. Надяваме се да сме отговорили на повечето... не чухме нищо от общината, като не ще го приемат. Какво?